Здравейте! Сега ще заснемем едно клипче, защото съм обещала на най-сериозната си фенка, дъщерята на една моя приятелка, която много обича да гледа моите клипчета. Обещала съм да снимам един клип. Той ще бъде на тема. Направила съм се едно кафенце и вие може да си направите, да пием заедно. На тема отношенията между вас и вашия любим човек. Бях правила преди време, много се хареса. Зевс Зевс иска и той да участва в клипа. Така, едно подреждане, в което първо видяхме в енергията на кое животно сте вие и в енергията на кое животно е той. Така че мисля да направя, да започна по същия начин. Така, нека да видим. В енергията на кое животно е вашия... първо ще видим в енергията на кое животно е той. Не, първо, кое животно сте вие. Хайде така да започнем с вие. Някакви страхове имате тук. И кое животно е той. Много интересни карти. Вие излизате хиената, която карта показва, под заглавие страх. Обикновено показва, че сте на преход между две състояния. Това, между другото, на последните общи гледания също доста излизаше, че в момента правите някаква промяна от старото към новото аз. Той излиза в енергията на Диаре Сарна. Тук е нарисуван един елен. Така. Също под заглавието е сила. Може би той е човек. Много интересно как е изобразен, как все едно те не са заедно. Елена не е заедно със своята любима, ако приемем, че Сарнат е жената, нали? Пък това е мъжа. Как те не са заедно в момента, обаче той си мечта и за нея. Липсва и нейната пълнота. Липсва и усещането, което тя му дава, когато са заедно. Между другото, тук има номер 11 за някой, ако значи това, ако виждате повтарящи се цифри, ако виждате 1-1, нали? Така, значи от тук само виждам, че ще става на въпрос за отношения, в които в момента вие не сте заедно. Или сте на разстояние един от друг. Така. Хайде да видим как вижте сили виждат отношенията между вас в този момент. Тук някой има проблеми с парите. Може би жената. Може би в момента има или по-скоро, понеже е финансова сигурност, може би в момента жената работи или пък е заета с работа, или е на дневен ред как да изкарва пари. Иска някаква, в момента работи върху постигане на някаква материална сигурност. Така. Така ви виждат висшите сили, нали?
някакво възвръщане в силата си в момента. Да, точно така, защото ето я хиената как минава от едно положение в друго. Абсолютно ви с нещо променяте в живота си и възвръщате си силата, а също така интуиция, казват висшите сили. Така, значи вие много добре усещате какво в момента мисли вашия човек за вас. Вие си говорите интуитивно. Той мисли за вас. А няма как, ако вие се сещате за някой или пък много мислите за него, това значи, че този човек също много мисли за вас. Няма как вие да мислите за някой или пък да се сещате, освен ако той по същия начин не мисли за вас. Ето тук е едно око, третото око. Вие си кореспондирате по безжичния, както обичам да казвам. Добре, хайде да видим какво е отношението на жената към мъжа, т.е. на вас. Фейлюр, провал, оле, нещо тук се е случило. Нещо се е случило и според вас мъжа се е провалил. Тук пише, разбирам, че всяка грешка е възможност за научаване на нещо ново. Всяка грешка все едно е нов урок. Но въпреки това самото усещане на жената към мъжа е по-скоро гняв, по-скоро разочарование. Вижте самата карта как има някакво такова излъчване. Добре, хайде да видим какво отношението на... Какво мисли мъжът за жената. Forgiveness. Настъръха вам. Милия. Сбъркало е момчето. Ето, Прошка. Прости ми казва. Нещо явно мъже направи тук. И е осъзнал грешката си. Осъзнава грешката си и казва, че разбира, че това, което е направил или което е казал, е блокирало потока на любов от вас към него. Много е силно, между другото. Той наистина съжалява. Добре, хайде да видим чувствата. Какво чувства жената в този момент? Регрет, съжаление. Много е силно. Много е силно усещането. Тук пише, аз знам, че не мога да променя миналото. Но въпреки това, тя съжалява. Съжалява за станалото. Така, хайде да видим какво чувства мъжа. Направо, чак горещо ми стана. Acceptance. Приемане. Уча се да приемам нещата, които не мога да променя. Ето. Това е било, каквото и да се е случило, това е било някакъв урок. И за двамата. И между другото, вижте как си приличат картите. Нали, аз знам, че трябва да приема, че не мога да... Аз знам, че не мога да променя миналото, а тук от страна на мъжа уча се да приемам нещата, които не мога да променя. Как сходни са. Значи двамата чувствата са взаимни, мога да кажа.